Маймуна? О, гледаш ма. Той ме гледа. Аз Маймуна ме гледа. Тига. На татко Гроздия. На татко Гроздия кода, ето го. Тига. Аз татко те го снимам. Тига. Ако седна, ти дали мога снимаш? Ако съм до него. Само държи така е телефона. Тига. Айде връзай го де. Ма влези вътре при него. Грозния кон мога. Нали така и трябваше да го знак. Карабината на тук е отзаде. Напреде. Добре. Така. Да. Грозя не можеш да го връзваш. Да слагам ли тази тръба? Абе. Излязам ли? Да го спирам ли това? 1 минута и 37 секунди. Да го спирам.